Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi gulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Нощта Берат е 15-та нощ на месец Шабан, т.е. нощта на 14 срещу 15. В книгите по Тефсир се съобщава за ниспославането на Коран и Керим в Левхил Махфус именно през тази нощ. В Сура Духан, във второ и трето знамение, по смисъл се казва: кълна се в ясната книга, че ние я ниспослахме в благословена нощ. Несъмнено, ние предупреждаваме хората. Всяка година през 15-та нощ на месец Шабан в Левхи Махфус се записват всички събития, които предстоят да се случат в предстоящата година. Например, делата, които хората предстои да извършат, дали ще настъпи тяхната смърт, какви ще са причините за смъртта им и прочие. През тази нощ Расулуллах салялаху алейхи веселем е извършвал много ибадети и дуи. Когато Расулуллах алейхи селям е бил попитан защо прекарва Саруч толкова много дни през месец Шабан, той е отвърнал: Шабан е толкова достоен месец, че хората дори не подозират за това. През този месец делата на всеки един биват докладвани на Господаря на световете. Затова и аз желая моите дела да му бъдат доложени, докато говея. Нека прегледаме какво ни известяват по темата и други хадиси шерифи от сборниците на ислямските учени. В сборника по хадис Несаи, а също и в сборниците Бейхеки и Мунзири се предава следния хадис и шериф. През нощта Берат вратите на небесата се отварят, мелейкетата благовестяват мюсюлманите и ги подтикват към ибадети. В сборника Тирмизи се казва: най-достойният оруч след рамазанския е оруджът говян през месец Шабан. Друг хадис и шериф от книгата Еюхел Велет гласи: за говеещият 3 дена през месец Шабан Аллаху Теаля ще подготви едно място в дженнета. В сборника Бухари се предава, че благословената съпруга на Расулуллах салялаху Теаля алейхи веселем, нашата майка Хазрети Аише ради Аллаху анха, е казала: не съм виждала Расулуллах да говее толкова много през който и да е друг месец, колкото през месец Шабан. В хадиси и шериф от сборника Ибн Асакир се казва: не се отхвърля дуа, направена през следните 5 нощи: нощта Регаиб, нощта Берат, нощта срещу петък, през нощите на Рамазан и Курбан Байрам. В Бейхеки се казва: през 15-та нощ на месец Шабан милостта на Аллаху Теаля покрива земята. Всички биват опростени. Няма да бъдат опростени само онези, които таят безпричинна омраза към мюсюлманите и присъждащите съдружник на Аллаху Теаля. В сборника Исфехани хадиси шериф гласи: вратите на милостта се отварят през 4 нощи. Дуите, отправени през тези нощи, не се отхвърлят. Това са първите нощи на Рамазан и Курбан и Байрамите и нощите на Берат и Арефе. Както се вижда от предадените хадиси шерифи, Аллаху Теаля е много милостив и прощаващ през тази благословена нощ. Тя трябва да се приеме като една много ценна възможност за спечелване на благодат. През тази вечер трябва да се чете Коран и Керим, да се извършват каза намази, т.е. да се кланят некланяни минали пропуснати намази, да се чете истигфар, т.е. да се повтаря зикирът естагфирулах, и най-вече да се изучава илим, ислямски знания, т.е. да се четат илмихали и да се научават нужните задължителни за всеки мюсюлманин заповеди и забрани в исляма. Най-ценните знания са правилно написаните илмихали на ехли суннетските учени. Такъв илмихал е там илмихал на издателство Хакикат. В нощта Берат нашият пророк Расулуллах салялаху Теаля алейхи веселем повтаряше по-много пъти следната дуа: Аллаху мерзукна кълбен такъйен мине ширки бериен ля кефирен веля шакия. Нека се помолим през тази благородна нощ за нашите близки и всички мюсюлмани по света и да поискаме от Аллаху Теаля да даде най-полезното за всеки един от нас и да ни опрости греховете в името на любимият си и най-възвишен сред всички пророци Мухамед Мустафа, алейхи ве аля, алихи мусалева ату, ве теслима ату етемюха, ве екмелюха, както и всички праведни раби, рахметуллахи теаля, алейхи меджмаин, последващи неговия сияен път. Амин.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة وما صلوات. Нощта на Берат. Тя е като пълнолунието, което озарява тъмното небе. Докато сълзите ни капят върху седжадето, блага вест ни известява, че през тази свята нощ ще бъдем опростени. Трябва да изсипем като дъждовен облак нашите сърца, за да получим милостта. О, Аллах, Ти, който ни даряваш с тези ценни нощи нас, търсещите убежище в безкрайното Ти опрощение. Ти обичаш да прощаваш, прости и на нас, Я Рабби. Нека нощта Берат да ни бъде благословена.